Ще го измисля, има време за това, но нека първо си направя по-хубава къщичката. То не е точно къщичка, а моето място за живеене, така да се каже. Искам целият път да го направя с дървета. И за тази работа взема малко от това дърво. Така да се да бачкам. Добре, това за сега ще ми е достатъчно. Тук имаш някакъв планк от същото дърво. Сега да направя малко такива. Пак ще направя един стак. Добре, супер. И сега ще ви покажа моята идея каква е. Това ми е представата за убежището ми. В тази къщичка. Кой ми е влезнало това в главата, не знам. Само да го запълня това, защото не ми харесва, защото как изглежда. Да, едното с wooden planks, па другото с дърт. Супер грозно изглежда. Да, и сигурно сега си направя малко wooden planks, окей. Аз имам, бях се събрала преди да почна да снимам. Да, сега ще го направя малко по-готино. Така, ще го направя нещо като зигзаг. Точно нещо подобно на шахматна дъска. Като му каза един мой приятел. Оф, това лак, ужасен. Вижте, чупа блокчето, то ми го връща. Това най-лошото нещо, което става. И ако ми лагва така много, ще влезна... Лагва така много, ще сигурно клипа. Ей, та кирка, па аз сам си искам си я хъба. За нищо. Сега по-отдолу има дърт пак. Гледайте, едно блокче 4 пъти вече. 4 пъти ми трябва да го щупа, за да ми... 4 пъти иска да го щупа, само и само за да ми... даде едно планче. Това е супер гаден лак за мен. Вижте, 2 пъти, 3 пъти, 4 пъти, 5 пъти, 6 пъти, 7 пъти, 8. От 8-я път стана. Да, и аз точно по тогава ще сложа грешно блокче. Добре, хубаво, че поне стана първия път. Сега вече трябва да изпълня кирката. Добре, като чупа стон, веднагически става. А пак точно като чупа дърт, ето вижте, колко пъти иска да го щупа, само да ми го направи дърт. И това беше всичко от мен, надявам се да ви е харесало. Другия път ще продължа.